Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Аз съм Валя и както винаги и днес ще ви предложа една много вкусна и много лесна рецепта. Но преди да мина към рецептата, искам да ви подсетя, ако харесвате рецептите ми, но все още не сте абонирани за канала ми, направете го, напълно безплатно е, но пък така със сигурност няма да пропуснете нито една от интересните рецепти на канала. А днешната рецепта са родопски палачинки марудници. Когато ги приготвях за първи път, толкова много се впечатлих от това, че такава лесна рецепта може да бъде толкова вкусна. И така, за марудниците, родопските палачинки, на мен ще ми трябват следните продукти. 400 грама кисело мляко, това е една кофичка кисело мляко, 3 яйца, половин чайна лъжичка сода, щипка сол и малко масло за намазване на марудниците и олио за омазняване на тигана. А за онези, които нямат кухненска везна, искам да кажа, че 150 грама брашно, това е една равна чайна чаша брашно от 240 мл. В дълбока купа слагам 3 яйца и започвам да ги разбивам заедно с щипката сол. Разбиваме хубаво, докато яйцата се превърнат в еднородна смес. След това добавям киселото мляко и върху него изсипвам содата, половин чайна лъжичка. Продължавам сега с разбъркването и отново трябва да постигнем хубава гладка смес. Чак тогава в тази смес аз ще прибавя 150 грама брашно, но прибавяйки брашното, аз го пресявам, за да бъдат още по-пухкави и още по-въздушни нашите палачинки. На порции пресявам брашното и разбърквам сместа в купата, за да получа отново най-накрая хубаво гладко тесто. Тестото ми е готово, а на котлона вече имам тиган, който е загрял. Добавям съвсем малко олио в тигана и сега добавям от сместа половин черпак. Няма нужда да разстилате тестото по цялото дъно на тигана. Марудниците са малко по-дебели и с диаметър по-малки от обикновените палачинки. Сега чакаме палачинката да се изпече от едната страна. Готова е за обръщане. Когато мехурчетата на повърхността започват да си пукат. Обръщаме я и чакаме сега да се изпече и от другата страна. После я изкарваме и още докато е гореща, хубаво намазваме с краве масло. По същия начин продължавам да пържим и останалите палачинки и искам да ви кажа, че от това количество тесто при мен се получиха 10 палачинки. В зависимост от размера на палачинките, които оформяте, може да получите от това тесто от 7 до 10 броя марудници. Изключително вкусни, нежни, пухкави, погледнете. Готови са моите марудници и може да ги хапвате с сиренци, с сладко, кой както предпочита. Сега само искам да ви покажа колко чудни и топящи се в устата са тези марудници. Предполагам, че вече съм ви спечелила с тази рецепта и ако ще приготвите тези палачинки, знаете както винаги, долу в описанието под самото видео ще намерите всички необходими продукти с точните им количества, за да ви е още по-лесно с моята рецепта. Остана само да ви благодаря, че отново бяхме заедно, че сте избрали да гледате моя канал и моята рецепта. До нови вкусни срещи и до нови интересни рецепти на канала Вкусно Вали.